Здравейте, вие гледате Модерно ли е? Днес се завръщаме към музикалната тематика. Нека да видим кой е днешния гост. Синхрона в сърцето между музика и видеография, преследването на мечтите и насладата по пътя към успеха. Поп-изпълнителят Тодор Гаджалов. Казвам здравей на Тодор Гаджалов. Здравей. Тошко, много ми е приятно, че си тук. И на мен ми е много приятно, че съм тук при теб. Малко те забавих, но... Важното е крайния резултат. Дано той да бъде добър. Чакай да спра този звук тук, че твоите фенки, които искат да ти задават въпроси, неспирно изпращат на страницата на Модерно ли е. Дай да започнем с този въпрос. Кой е Тодор Гаджалов според теб? Това е много сложен въпрос като за начало. Аз само искам да отбележа, че ти точно като започвахме, той ми каза: спокойно, ние бързо ще свършим, защото аз на всички въпроси отговарям с да и не. Искам да видя как на това, на това въпрос, как ще отговориш с да и не. Ами, всъщност, кой е Тодор Гаджалов? Аз съм Тодор Гаджалов, очевидно. Аз се занимавам с музика от 5 годишен още. Започнах да свиря на пиано и да пея, всъщност тогава. Всичко започна от детската градина. Там учителките са споделили с моите родители, че съм много музикален и съм бил някакъв солист там на детската градина. Някакъв и оттам се е тръгнало с музиката. Всъщност моята музикална кариера стартира точно тогава, някъде около 5 годишна възраст. Имаше кастинг на Катулововете, аз се явих на него и всъщност ме избраха. И съм пял няколко пъти в Катулъвовете. Оттам нататък много баща ми, понеже беше така, баща ми много амбициозен човек и ме пращаше много по такива музикални конкурси, на които, нали, съответно там съм взимал някакви награди. И оттам вече музикалното училище в Пловдив с пиано, завърших го. След това продължих с... кариерата си с Гласът на България. Междувременно записах в Музикалната академия в София. Това е много набързо, нали така. Обобщавам. Музикалната академия в София с музикална педагогика и пеене. Оттам Гласът на България, нали, стигнах до финала и почнах с авторската си музика всъщност. Да правя. Дай едно по едно да ги подкарваме. Давай. Нещата, защото са много, както ги избори. Да. В крайна сметка, ако трябва да избереш с една дума, кой е Тодор Гаджалов? Можеш ли да избереш с една дума? Да се определиш. Или с две, максимум. Как се виждаш ти? Това е много интересно, понеже... Така... Ако искаш, ще те питам в края на епизода, когато вече сме ги обобщили нещата и може да си достигнем. Айде да видим дали ще ми дойде нещо. Добре. Смислено. Добре. Кога научих аз за Тодор Гаджалов? Искам да почна от там. Макар че много не следях, то си признам, не съм следял много този сериал Революция Z. Покрай там разбрах, че ти, нали, за твоя персонаж. И всъщност и там, понеже сега вече като се запознахме, смятам, че играеш много далечна персона от твоята. Да. Тоест, много си различен в сравнение с това, което там се вижда. Това изискваше режисьор сега. Да. Не, казвам го всъщност... от една точка, че явно имаш и някакви актьорски качества, защото много често съм забелязал, че в България актьорите играят себе си в постановки, в филми. Общо взето играят, нали, това, което са си в живота като хора. Да. И ги избират даже да им пасват, нали, ролите. Пък специално тая роля за тебе била доста, нали, контрастна спрямо характерите. Всъщност, така малко зад кулисно,
трябваше да бъде много по-агресивна ролята. Аз, в смисъл, моят персонаж трябваше да бъде доста повече от това, което всъщност си видял. И ти казваш, че е далече от мен. Трябваше да е много, много по-далече от това, което си гледал. Но самият режисьор видя, че е просто... аз съм много далече като човек въобще от това, което трябваше да бъде. И така смекчи доста нещата. И даже някои позитиви ми изкара, нали, в крайна сметка. Но трябваше да съм много гаден принципно персонаж в Революция Z. И в крайна сметка така, нали, самият режисьор се смили над мен. Въпреки, че пак много ми крещяде, защото нали, тогава за първ път навлизах в някаква такава по-професионална среда. За актьорско майсторство говоря, нали, аз никога не съм практикувал преди това. И така, нали, първоначално казваше, че много така, много работа има, много хляб трябва да се изяде, но вече към края на снимките каза, че вече има голям прогрес, нали, за това време, в което сме се снимали. Аз четох, че в някакво интервю, което си давал тогава, може би тогава, че най-трудното е било да си запомниш репликите и постоянно си се чудил, нали, какво трябваше да кажа. Всъщност това беше, това е много ужасно. Представи си, че си на концерт, имаш нова песен да изпееш и обаче не си много сигурен в текста и ти върви постоянно на заден фон в главата текста на конкретното място, което ти не си много сигурен какво точно. Да. И в крайна сметка в един момент изчезва. Защото, нали, вече си на сцената и сега си кажеш, сега стигна до там и не знам какво да изпея. Да, да. И същото нещо, само че с репликите, да. Направо, в смисъл, те ми вървят постоянно сега какво трябваше да кажа. Ами сега, ако объркам. А всъщност, не, това не е толкова важно в крайна сметка. Важно е финално, в смисъл, да предадеш смисъла, нали, смисъла да е такъв какъвто искат, а самите реплики, сега дали ще кажеш да или не, е сега, може би да или не са малко много крайности, ама да, смисъл, не е толкова важно какво ще кажеш, важно е да предадеш посланието. Да, и емоцията. То си е, да, наистина, точно като точно музикалното изпълнение. Важното е накрая да хората да си им подейства. Нали, да, дори да объркаш текста, да го направиш така, че на хората да се изкефят, това е важното. Иначе като мислиш за, нали, постоянно какво трябваше да бъде, и така забравяш пък емоционалното послание. Абсолютно, да. Еми това много ме спираш и това всъщност винаги ме е спирало и в музикалното училище, понеже, нали, съм свирил класическо пиано и там на концертите и на изпитите трябваше да си помним материала на изуст. Това с примерно 40-50 страници материал, си представи. Нотен. И смисъл, там стигаш някакво ниво вече, след като си го свирил хиляди пъти произведението, но в което абсолютно по механична памет. Аз мога да си мисля за нещо съвсем друго, ръцете си знаят какво правят и свирят, но има някакви моменти, които си знаеш, че бъркаш и там трябва наистина да вложиш мисъл. Принципно е хубаво навсякъде да се влага мисъл. Не, задължително, постоянно, да. За да можеш всеки един момент да излезеш всяка ситуация, но... това също и в училище много така ме притесняваше, нали, да не си объркам нотите и оттам всъщност е тръгнало цялото нещо с нотите, с свирането, после в песните, после в репликите и така, общо взето винаги нещо има, което... А кога откри това призвание за себе си? Кое? Музиката, кога ти хареса? Ми, всъщност, мен никой не ме е питал дали ми харесва или не, като се замисля. Да не си от музикално семейство? Не съм. Просто, нали, така се стекоха обстоятелствата за мен. Аз, как ти казах в началото... Добре, да кажи ми сега, как се стичат така обстоятелствата, че извънш почваш да свириш на пиано и пееш? Ами, родителите ти преценяват, че това ще правиш и затова захващаш. Мисля, ти си на някаква невръстна възраст, в която не можеш да вземеш така иначе някакво адекватно решение. Да, но след това решаваш, че ти или не ти харесва, нали? Да, ама аз вече, смисъл, като си седец се вика, се качил на влака и... Значи не ти харесва, ама али, нали? Не казвам това. Сега, класиката в музикалното училище не ми беше нещо, което ми е най-при сърце, нали? Винаги съм се кефил повече да си свира някакви песни и така нататък, вместо да си свира произведенията и така малко на мъка го изкарах, но в крайна сметка си го завърших, нали. И замислял съм се, честно казано, да прекъсна с това нещо, обаче съм си мислил какво ще правя. Да. Мисъл, вече съм го хванал, вложил съм някакво време от живота си в това нещо, нали.
И така, мислил съм си го, но съм си останал и съм много щастлив, че съм си продължил с това нещо, защото класиката наистина ме научила на страшно много неща. Дава много, много добри основи за всякаква музика. Защото тя, нали, е все пак основно положение. Да. А и те учи на техника. На техника, на дисциплина. Специално за пианото. Да, то за поп-музиката няма кой знае каква техника в, нали, в песничките. Се са по 3-4 акорда, но е хубаво да можеш да си ги така да си ги свириш малко по-добре. Все още не съм постигнал на пиано това ниво, нали. Имам нужда и от тази елементарна техника. Ще взема се запиша при тебе на уроци малко, да мога поне си свира 4 акорда без да ги сбъркам. Въпреки че аз за моите парчета си ги записвам някой път за демата. Е, няма как. Пианата, нали, но там е положението, е караме докато сбъркаме и след това монтираме и така. Е, ти можеш да си ги нарисуваш, крайна сметка. Не е същото. Не е същото. И чак да си играеш за демо, кое сега можеш да го нарисуваш. Добре, ти си имаш и студио, каза, че си направил вкъщи. Беше ли ти, като на всеки друг музикант, мечта да си направя и студио? Ми аз всъщност работих в къщи, в самия апартамент си записвах, обаче не беше винаги удобно и в смисъл трябваше да правя някакви компромиси и ми се щеше да си им някакво помещение, мислих си за нещо под наем, ама пък на момент, тогава в момента нямах кой знае колко да кажеш поръчки и неща, които да вършиш, как не си струва да си, нали, да си взем нещо под наем, и имах едно мазе така, долу, което си ми стоеше и гниеше и нищо не се случваше в него. И така, хванахме се с баща ми, той основно така, нали, го направи. И ще разчистихме го, там шпаковка, нали, цимент изляхме и в крайна сметка се получи нещо много прилично и си работи сега долу и си ми е много добре. Никой не ме притеснява. И ти не притесняваш никой? Надявам се. Надявам се не притеснявам никой, да. Това е много сладко, наистина. Всеки си мечтае да си има негово си помещение, в което да отиде, да се затвори и да се скрие. Да. Добре, Music Idol. Аз не си го спомням май този момент с Music Idol. Какво си, докъде си стигнал, какво се е случило, как още реши, че ще се запишеш? Ти си бил, може би, на първия Music Idol, който... Не, на третия. На третия? Третия Music Idol, да. Ми, всъщност аз съм се пробвал и на втория, само че тогава не минах до никъде. Всъщност това беше малко след като се завърнах към пеенето, понеже мисля, че на 11 годишна възраст спрях въобще да пея, понеже, нали, в пубертет. И там музикалният ми педагог ме беше посъветвал да спра, за да не си разваля гласа, което според мен в момента е голяма грешка. Защото ти губиш всякакви основи и всичко, което си градил, и в един момент все едно никога не си пял. След 5 години, като станах на 16-17, пак почнах да пея, а през тия 5 години абсолютно нищо, все едно никога не съм. Много съжалявам за това, защото наистина тия години можеш да изградиш много добра техника и в този преход... Да, обаче въпреки това ние сме си говорили вече с теб по този въпрос за техниката и така нататък. Ти доста си развил добри умения за пеене и това да пееш по-високо, отколкото всъщност диапазона ти позволява. Еми, старая се, опитвам се да се усъвършенствам, защото това ми е така, нали, моето си нещо. И се подобрявам всъщност. Аз не стоя на едно място. Аз продължавам да се подобрявам и усъвършенствам. И си виждам прогреса. И наистина има някакъв период, в който като си чу някакви стари записи, наистина звуча супер различно. И като звукоизвличане и въобще. Да. И постоянно просто трябва да се пее. Трябва да се пее, да си овладяваш гласа. Да... Някакви вокални упражнения конкретни ли правиш? Ами просто да, интересувам песни, се. Смисъл... И това, и това. Примерно, гледам сега някакви много неща за това как да миксираш, да правиш микс, нали, да. Трябва да обясниш обаче на хората какво значи да правиш микс, защото те се сещат един вариант с... Нали, другия вариант с смесване на песни, много канални тракове и така нататък. Как да им обясня на хората? А то не е нито едно, нито другото. Да, лесно. Да кажем, че гласа има регистри, имаме този разговорния регистр, който може да кажем нисък регистр, нали? Да. Имаме и висок главов регистър, който звучи такова, нали, по-въздушно. И идеята е да ги комбинираме двата регистъра. Хем да звучи високо, хем да звучи плътно. В смисъл като все едно
плътно да като низините ти, да има от двете. Мисъл да, и високо. Да има обем, да. Да са високи, да, тонове, но да не изтъняват. Баланса между, нали, двете, да, двата регистъра, и това нещо всъщност се оказва, че не е никак лесна работа да го овладееш, защото има там едни места, които се наричат преходи, които гласът ти прескача буквално. И преминава на фалцет. Тия преходи трябва да станат така, че да няма такива все едно. Мисля, ти реално си ги преминаваш, просто да ги до така степен да ги усъвършенстваш, че да, че да не можеш да кажеш някой, че си преминал на, на глава, да, в регистър, да, и да звучи пак, нали, високо, но плътно, като, нали. Мисля, не, не казвам, че съм го усъвършенствал, но работя, понеже, понеже искам да в един момент и при мен да е така, нали. Да ти кажа, доста добре си го усъвършенствал. Аз съм те слушал на живо. Това е защото не си показвам слабостите. Само в, избирам си неща. Само в на мястото за работа, в което се скриваш, само там. Ето, мисля, че всички са така. Смисъл, да, всеки, да, всеки си гледа силните страни и тях показва. Слабостите си ги пазим за нас и работим да ги, да, така, усъвършенстваме. И в крайна сметка на Music Idol отпадаш на, на малките концерти. Той имаше ни такива, да, много задушевни сени, да, рояли там, само пиано или как беше? Мисля, че да, мисля, че точно там беше. Ама аз тогава общо взето бях въобще много... Не знаех какво се случва. Мисля, малко така... По-детски. Пубертета. Да. Въобще не съм гледал... Смисъл, много, нали, ми беше готино и всичко, ама като... Като се замисля, въобще съм бил много неориентиран тогава какво, какво се случва и така, въобще, да, стигнах до някъде. Пак си експириенс. Да, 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 със сигурност стигнах си до някъде, там 20 няколко човека бяхме, което пак си е, нали, да, доста добре. И си беше опит, да, доста така добър. Минуса на всички тези реалити предавания е, че нали, много бързо, много бързо почват хората да те харесват, да те слушат и да ти обръщат внимание, ти почваш, два ли не, почва това много да ти харесва, че ти обръщат внимание, че те слушат, че, нали, че те разпознават по улицата и почваш да привикваш към това нещо. В един момент... Още по-бързо те забравят. Да, още по-бързо те забравят, като свърши шоуто, и в един момент свършва шоуто и съответно, нали, те си лансират там хората, които са си победители или, нали, които, да, са си харесали, а останалите остават сами по себе си да вършат, да се опитат по някакъв начин да, да могат да държат това темпо, което шоуто им е дало. Това е невъзможно сам човек да го направи, особено сам неопитен човек, който не знае въобще какво се случва, като, да, нали, някакъв 18-20 годишен. И то падаш от високо, както се казва, наистина. И така си е срив и за психиката, и въобще... Може да, да се депресираш, може да, да спреш, въобще да се занимаваш с, да, музика. Аз си бях подготвил точно такъв въпрос, защото ти, освен Music Idol, където със сигурност си добил някаква популярност, имаш отделно това Гласа на България, покрай Virginia Records, записите и с Universal. Universal. Да, да, но излизаш ли през, доколкото ти спомням, през каналите на Имам Virginia? Имам едно парче, което само са публикували Virginia Records, всичко друго беше с Universal. Но не и без теб бяха през, беше през тях или не? Не, Universal Music. Така ли, да. Кое беше първото парче, което излезе през тях? То е такова съвместно парче с Теодора Цончева и Тео. Део. Део. И Део. Зелена светлина се казваше парчето, и всъщност тогава просто дистрибуцията беше направена от Virginia Records. Но те не са замесени, не бяха замесени с самото, да, парче. Но да, да, е смисъл, много популярно си. Революция Z също. И как се справи в един момент, когато, примерно, има някакво затишие, нали, от цялото това нещо? То е, ми не лесно. Всъщност, всъщност това доста ме, така да кажем, бут на цялото нещо, че ти привикваш, нали, на едно темпо и на някакви неща, и в един момент всъщност си сам и нищо от това, което си до този момент си преживял, не можеш по никакъв начин да го върнеш. И мисля, че колкото уроци съм си взел, толкова и ми е било тежко след това, смисъл, наистина. Крайна сметка, нали, в някакъв момент се съвземаш от цялото нещо и виждаш, че
работа му е майката. Да. Няма как смисъл да очакваш, че нали, ще стане с една песен на нещо си. Но по трудния начин го научих всичко. Смисъл, видях, че няма как деца вика като в реалити формата да се случат нещата толкова бързо, че всичко трябва си изисква време, постоянство. А ти не можеш пък постоянно да си само по реалити форматите и по телевизията, за да поддържаш това? Не е готино, защото после ти излиза име този от еди къде си, онзи от еди къде си и още след хората бързат цял живот с едно и също нещо, на което аз лично не се кефя. Ако искам да ме обвързват с нещо, е, т.е. с моето име и с това, което съм постигнал сам, нали? Това би ме удовлетворило. От тези неща, с които се... Мисля, гласа на България основно. Така. Да, защото той беше последното реално така реалити, в което съм участвал. Също сега за две съм участвал. Значи хората са забрали Революция Z. Ами, не, аз честно казано не знам каква пък чак... Аз съм... Бях Нямаш някакъв... ли позитиви от там? Еми, не съм сигурен, вече беше преди години, но имам там 5-6 епизода, някакъв епизодичен герой съм, не съм... Да, но... Все пак беше там част от голямата как се казва, не за връзка, ами да. Важна част от историята, така да го кажем. Ами аз всъщност не съм гледал самия сериал, така че съм много наясно каква част съм бил точно. Гледал съм си моите епизоди, това е още взето, но останалата част не съм я гледал. Там са ми обяснявали зад кадър, нали, какво се случва, какво трябва да се случи. А ти играеш музикант, изпълнител? Да, някакъв там badass с мотор. Готина банда. Имаше ли, това искам да те питам, дали имаше песни, които, защото знам, че то си беше музикален, кажи речи, сериал. Да. Имаше ли песни, които изпълняваш? Да, моя авторска песен съм пял там. Песента се казваше Тя. Да, всъщност... после се излезе вече като сингъл. Да, всъщност точно тогава правихме и видеото на към песента и реално аз предложих да си я изпея. Не нямам спомен всъщност те да са ми предлагали да пея нещо друго, но сцената беше, че аз трябваше да пея на концерт и какво да пея, ще си пея моя авторска песен. Да. И така стана като реклама всъщност на песента, въпреки че не съм сигурен, че тези епизоди ги излучиха много скоро след това. Мисля, че може би месеци минаха, защото те, нали знаеш, че нещата ги снимат доста по-рано, преди да ги излучат. Но да, направих си някаква реклама, така да го кажем, и беше много готино. Много ми хареса цялото изживяване. Бих пак участвал в филм, бих снимал във филм. Харесва ми. Ходиш ли по кастинги? Имам някакви регистрации в някакви кастинг агенции, обаждат ми се от време на време, ма чак да ходя по кастинги. Ако нещо ми изникне, бих принципно се записал някъде да се пробвам. Понеже си ми е готино ми е такова да актьорствам. Да си актьорстваш. Да. Добре. Гласа на България. Там как реши, докъде стигна, какво се случи? Ами там... Някакви интересни моменти, с кой се запозна там също. Там всъщност аз не го реших аз там. Много интересно, но всъщност правиха талант скаутинг от шоу. Търсиха таланти по някакви музикални институции. Дойдох в музикалната академия. Там, нали, бях записал Pop Jazz PNE първа година. И всъщност дойдох Евгений Димитров, мисля, там с продуцентите на предаването. Да. Те тогава Слави го правиха, да. Да. И... там в една такава концертна заличка ни събраха студентите по Pop Jazz PNE и нали, ни обясниха там за какво става въпрос, нали, ще има това шоу, защото тогава за първия сезон реално никой още не го знаеше, Гласа на България. И така някакви хора отидоха да пеят. Аз въобще не съм се напънал да хора, нали, нещо да се таковам. Аз си бях, окей, викам сега, няма да. И ме бяха помолили за една моя колежка беше помолила да изсвиря нещо, една песен конкретно, нали, там да си я изпея. Изсвирих, изпя си я тя, нали, и те ме питаха директно, както си пях на пианото, дали аз пея, понеже търсят хора, които могат да пеят и да свирят. И аз казах, ами принципно да, и ме накараха, изпях и тая една песен, и оттам ме хванаха и казаха, ти трябва да се явиш, стигнеш много напред.
нали, такива хора като теб търсим, и там си разменихме контактите и започнаха да, да ме търсят и да ми звънят общо сето и така, общо се случиха нещата. Иначе аз самия нямах намерението да се явявам. И оттам ме хванаха и така. Докъде, колко напред стигна, както те си казаха? Ами на финала бях, всъщност, финалната четворка, да. Четвърти си, да. Яко. Добре, аз искам да ти пусна сега едно видео. Добре. Свързано с някой, който може би познаваш. Оттам ти ще ми кажеш дали е така. Изненада! Здравей, Тоше! Първо искам да кажа, че знаеш колко много обичам сърцето ти, човека, който си, колко много неща си направил за мен и колко пълен си ти с таланти и с дарби и начини, по които можеш да даваш на хората от себе си. И аз изключително много се гордея с теб, с човека, който си, с приятеля, който имам в твое лице, ти си като мой брат. И наистина те ценя страшно много и те обичам и те уважавам. И това видео е, тъй като Дани ми даде поле да те предизвикам, понеже ти си много креативен и забавен. Искам да те предизвикам да направиш една песен, която не е в нашия жанр в общи линии, но да я направиш джаз. Песента е на Глория и Азис. Не сме безгрешни, но сме истински. Wow. И искам да видя дали ще хрумне как да я направиш в джаз вариант. Аз не съм на ти с джаз, принципно да кажа само. Хванаме също... неподготвен тук. Така ли? Да. Песента иначе знаеш ли? Ми, чувал съм я, да, за съжаление. Айде ще пробваме след малко да видим какво можеш да изслушиш все пак, за да изпълниш предизвикателството. Може да, аз позволявам ти да не е джаз, но може да по някакъв друг начин да... Може да направиш като Тодор Гаджалов, примерно, или нещо друго. Ами ще видим. Както прецениш. Иначе това, ето това сега ще стане скандал, просто с тази песен в този подкаст. В подкаст на поп-рок група Чалга песен, това вече... Е, те вече доста рок-аджи бяха Чалга песни по ами те май на... някаките реалити формати, да, така че. Най-големите рок-аджи са най-големите фолк-аджи и обратното май нещо такова. Да. Има някакъв такъв момент. Добре, дай да я чуем, да пробваме. Не сме безгрешни, но сме истински. Обичаме и тези, дето ни нападат, защото имаме добри души. Души, които могат всичко да прощават. Не сме безгрешни, но сме истински. Обичаме и тези, дето ни напада, защото имаме добри души. Души, които могат всичко да прощават. Добре, ти си бил на Евровизия. Българския, тук, което избираха, БНТ избираше коя песен ще отиде на конкурса. Да. С коя песен участва там и въобще разкажи за... Аз това виждал съм го, че се случваше тогава, но ми е супер далечно като преживяване. Какво представлява цялото участие? Ами всъщност аз не съм го инициирал и това нещо. А ти само си стоиш всеки път отстрани и някакви неща... Така излиза, така излиза. Тогава, понеже работих с Universal Music, това беше точно, мисля, че няколко месеца след финала на Гласа на България, имах договор с Universal и бяхме направили... Ре, чакай сега те върна. Понеже не каза, как станаха нещата от Гласа на България с Universal, при условие, че тогава, ако не се лъжа, Universal предлагаше договор само на победителя. Да, те много ме бяха харесали тогава и се надяваха така, нали, да работят с мен също. Uh-huh. И всъщност подписаха и с мен договор. Само, че не беше като за победителя за цял албум, а така, нали, просто за това сипно. Каквото свършим, да, каквото направим. И ми продуцираха тогава финалната песен за Гласа на България, Still Love You се казваше тя. Се казва все още, има я. И след това направихме една първата ми българска песен, но не и без теб, която
пак е продуцирана от Universal, но тя няма общо всъщност с Евровизия. На Евровизия така Universal Music ми препоръчаха да мисъл така ми предложиха да се запиша и общо ето те движиха малко повече нещата тогава, понеже аз както казах един така тинейджер или 19-20 годишен няма много представа какво се случва адекватно, да, нали? Да. И така още тогава се оставях много на някакви такива неща, просто по течението, без да се замисля и, нали, за някои съм много така щастлив, че съм се поддал, за други не толкова. Те всъщност инициираха тогава Евровизия и си изпях моята авторска, първата ми авторска песен, която беше за финала на Гласа на България, Still Love You. И там пак бях на четвърто място. Се класирах на българската Евровизия. Мисля, че София Маринова беше спечелила тогава с една песен там на английски. Тази, дето да не имаше една песен, в която се сменяха, да, много езици. Да, не само английски. Същата, ето тогава. Да, всъщност тогава имаше полуфинал и аз го минах полуфинала и стигнах до финала. И пак беше някакво готино изживяване. Пях в зала 1 на НДК, беше финала. Да. Имахме там някаква хореография на някакъв роял. Беше интересно, да. Яко, има ли го това да го подложа като покрития? Мисля, че го има в интернет, супер, да. Ще го намеря, ще го пусна да видим, да покажем на хората. Да. Много яко, в зала 1 си е готино преживяване. Да, да, да. Да. Но случва ли се друг път да изпълняваш там? Не, само съм гледал. Това пак се бори, да, но все да. Пак на... На Евровизия. Те, от БНТ тогава са го снимали там в зала 1, така ли? Зала 1 беше финал, иначе полуфиналите не съм сигурен къде бяха, в някакви по-малки залички. Може би пак на НДК някакви зали бяха, не съм сигурен. Да, да. Но финала беше в зала 1. Да работиш с Universal, с такъв голям лейбъл? И малко е комично, но всъщност... Сега ще кажеш, ами то аз не работих с тях, то просто те работиха с мен, аз само с тях отстрани гледах. Не, няма да кажа това, ще трябва да кажа, че всъщност ние нямаме Universal България точно. Така се представят, но то също е клон на румънския Universal. Uh-huh. И с него отговаря един човек. Тогава поне отговаряш един човек. И... Реално той трябваше да дистрибутира всичките там артисти на Universal в българските медии и междувременно се занимава с артистите от Гласа на България и така един човек как го върши всичкото това нещо, ми не е много добре особено. Да. Не можеш да правиш всичко в крайна сметка един човек. И той така много беше надъхан първоначално и в последствие обаче
видя, че няма как да се случат нещата, че не можеш да прави сам всичко, както всички научаваме в един момент. И така, нали, първо големи обещания ни беше така, надежди ни беше дал, но в последствие той самия осъзна, че сам няма да може да се справи с всичко, защото за един артист не са малко неща, които трябва да правиш. При положение, че нали, някаквите големи лейбъли ти поемат абсолютно всичко там, маркетинг, участия, и той, нали, имаше такива амбиции, обаче той сам това не може да го направи, защото първо няма всички тия контакти и така нататък. Въобще никога не се е занимавал с това нещо. И обзето пропаднаха нещата, просто защото заради това нещо. Защото нямаше как той сам да... Да, то чисто организационно сложно един човек да... Да, той се хвана за главата накрая и каза, че това не му е... Да. Не може да се справи с това нещо просто. И така, иначе имаше там някакви готини моменти, понеже за Но не и без теб летяхме до Румъния, снимахме видеото там, беше готино това. Яко, да. В Букурещ го снимахме. Имаше си някои там, нали, позитиви, разбира се, с медиите също има позитиви да имаш лейбъл. Естествено, да. Защото все пак те дистрибутират друга музика, която са големи артисти, тип Риана и така нататък, да. И теб те слагат заедно с тяхните каталози, нали? Реално ти вървиш с тях. И нямаш проблеми с това да те пускат по, примерно, тия музикалните телевизии, които принципно да. Никога не биха пуснали такива инди да. Артисти. Да. Ама това пък сега не ти ли дава някаква свобода да си... Да, абсолютно. В смисъл... Самичък да си действаш нещата. Не е ли някакъв друг тип удоволствие? Да, имаш свободата да си правиш каквото си искаш, обаче винаги е добре да имаш и някоя рамо, да може някой да ти даде някакъв момент. Но това пак са връзки, които си изграждаш с годините, с хората, които срещаш и така. Мисля, че всичко се постига, стига да вложиш достатъчно енергия в него. Покрай цялото това нещо имаш и в шоуто на Слави гостуване, което тогава за това време си беше... Да, покрай Гласа на България. Горе-долу, ако поставяме някъде тук зала едно на НДК, шоуто на Славия горе-долу и то някъде тук, нали, като трибуна, ако не е по-високо, така че голямо... И то два пъти ли си бил или имаш две изпълнения? Мисля, че може би два пъти съм бил, да. Не съм... Нямам много голям спомен, но... Единия път си с Миро. Там. Да, точно така, два пъти съм бил. Един път мисля, че сам и един път с Миро. Мисля, че това беше за финала с Миро, когато всички треньори си водиха финалистите при Слави. А отделно, мисля, че съм бил и сам преди финала. Така ще извадя малко от музикалните приключения. Въпреки, че то пак има известна доста голяма доза музика в цялото нещо. Къде се запозна с твоята жена Лора? Това е... Мисля, малко тъпо, но в социалните мрежи. Що покрай... вече си абсолютно... Да, покрай общата позната, тя просто ми показваше някакви нейни приятелки, на които много се възхищава. Обща приятелка. Да не се обиди тя. И просто ми показа Лора и аз я попитах за нея. И оттам... Искаш ли да те свържи с нея? Искаш ли да извънеш? Тя извъни и ми дава телефона и аз мълча като пукил, нали? И така, още заето след това вече се почнахме да си пишем и се видяхме и оттам тръгнаха нещата. Така, мисля, оттам нататък вече мога да навлизам в подробности за връзката, ама не мисля, че не е нужно. Да, нали? Не, важното беше, защото аз казах, нали, музикално, исках да те питам дали не сте се запознали покрай някоя хореография, която сте правили, защото тя е танцорка. Но тя после участвала в мои клипове и дори ми е писала текстове, понеже тя много хубаво пише също. Някакви неща. Се точно. Сега не е точно нещото в момента, но принципно така през годините има много хубави текстове. Някакви стихотворения и неща и ми е писала там някои текстове на някои от песните и така ми е давала идеи. Тя е артистична личност също.
да, направо сте се намерили. Деца вика, може абсолютно да си затворите Samsung Records. Само, нали? Само да имаме... Тя пише текстовете и танцуват и ще пееш и ще записваш и всичко е тип-топ. Да. Чудно. Ти научи ли се да танцуваш покрай нея? Или аз между другото... Мен е дърво? Не, в смисъл аз съм голямо дърво принципно, но от... около година вече ходя на салса и бачата. Mm-hmm. Танци и така доста се запалих и това доста ме разчупва. Въпреки, че винаги предпочитам да имам музикален инструмент пред себе си, когато изпълнявам. Да. Защото най-малкото ми спестява това да има нужда да се движа. Дали? Не, аз разбира се, пак изпълнявам някакви движения, нали? Обаче не са... Не са като да си сам с микрофон на сцената, да, на голямата сцена и да се чуеш какво да правиш. Това е винаги, нали, къде си сложиш ръцете и как да застанеш адекватно. Да, или да махаш с едната ръка 100 пъти едно и също, да. Пък не върви. Да, и винаги предпочитам да съм с музикален инструмент. Това си ми е така в момента вече от може би 2-3 години на всяко участие почти съм така. Само ако наистина кажат, че няма къде да се сложи и искат просто певец, тогава, нали, в някой случай... Е, тогава си така, няма проблеми. Да, трябва да се маха и с другата ръка. И да. С едната държиш микрофона, с другата си, нали, така, после сменяш и си така. Супер. Да. Сега направим много интересно парче, сравнително наскоро, колко да е наскоро, мина някакво време тогава, но ангели и демони. Да, то не е моя същност. Аз имам малък пръст в музиката на припева. Да. Музикалната линия е моя. Иначе рапъра, с който го направихме, Васко, той всъщност текста е изцяло негов. И понеже заедно там, мисля, че му снимах някакви неща, понеже аз им така занимавам и с видео снимане и неща. Да. В смисъл кеф се на камери и такива работи. И мен ме изкефи някакви от нещата, които прави. Той принципно пее на руски и живее в Украина в момента. Не живееше в Украина, сега вече не живее след войната. Нали? И аз му предложих да направим нещо заедно и той ми прати този текст и оттам направихме, заедно той дойде, направихме... Той имаше всъщност, дори имаше част от аранжимента. Аз там добавих някакви звуци и си направих музикалната линия на припева. И това е от мен. От там нататък вече всичко останало, нали? Той е, да кажем, че има 70% принос за песента. Все пак си участвал. Аз защо те питам? Освен, че парчето е доста готино, те питам и защото имаш ли някакви демони, с които ти се бориш? Всеки има някакви такива демони, с които вътрешни, с които се бори всеки демон. Ти изглеждаш като... много благ човек, много миличък, голяма душица, но със сигурност някъде вътре в тебе се крие нещо, кое, с което се бориш всеки дневно, като всеки друг. Да, разбира се, имам си, в смисъл сега, покрай пандемията, някакви, така като бяхме затворени, ми беше малко по-тежко така. Някакви неспокойства такива, так, anxiety, дето се казва, типа... Еми, в смисъл, да, изпадал съм, даже някакви панически такива състояния съм имал. Да, и в крайна сметка трябва да се научиш се пребориш с тия неща, защото няма кой да ти помогне. Мисъл, освен някой психолог, нали, разбира се. Хубаво е да се ходи на психолог, между другото. Аз съм правил 3-4 сесии. Как обаче изведнъж? Хубаво е да се прави. Аз съм правил 3-4. Излишно успокоя тембъра много. Улекват на душата. Да, смисъл, разбира се. Всеки има някакви катарци си. Сега се чувствам добре. Нямам такива състояния в момента. И така съм настроен оптимистично за бъдещето. И се старая да работя и да върша някакви неща. Да се развивам. Да. Можеш ли да ми кажеш кое е важното? Важното е да действаш, да вършиш нещо, за да се чувстваш, поне за мен. Аз ако не съм свършил нещо през деня, чувствам малко празен на края на деня. Така смисъл се едно, нищо не съм свършил. Т.е. също не съм, защото не съм за това. Като свърша нещо, много по-лесно ще си, така много по-позитивно, ще се чувствам на края на деня.
Да. Защото съм знаел, че... Да, мисля, да не отлагаме нещата, които трябва да се свършат. Да. Това е важно. Да не отлагаме, да вършим нещата на момента, защото може да си отлагаме цял живот иначе. Да. Искаш ли ти кажа аз кое е важното? Кое? Важното е да вървя. Важното е да вървя. Щях да искам да предам. Кажи, да, кажи за това парче. Ами, то всъщност, то е преди пандемията, 2019-та мисля, че го направих. Ма тогава, не знам, смисъл как дойде цялото нещо, просто... Четох едно интервю, че точно разказваш, че пак си имал някакъв такъв по-труден период, след който... Да, тогава ставаше въпрос по-скоро за това, че бях направил някаква пауза с музикално. Музикално, че като един вид малко се бях предал, че няма от такава гледна точка, че няма да. Понеже разчитах още тогава, много разчитах на някакви външни хора, тип продуценти и такива неща и много ме буташе това, че примерно няма да ми завъртят песента тук и там, нали, по някаквите радиа и телевизии. И малко се бях ядосал на системата и затова още заето за себе си така малко да се да си повдигна духа, я направих тая песен. Нали, важното е да вървя, всъщност важното е не къде отиваш, а важно пъти, който изминаваш. Да, и с хората, с които. Да, и оттам беше цялото нещо, но лично тогава не съм имал някакви такива вътрешни... демони и такива работи, за които говорихме преди малко. Да. Тогава от чисто такава гледна точка, че един вид ми беше писнало просто да от системата как се случват нещата тук. Въпреки, че ти винаги можеш да се оплакваш за всичко и нищо да не правиш, но така няма да стигнеш никъде реално. Нали, трябва въпреки всичко да се бориш. Това е цялото послание на песента. Ние правим цялото това нещо с любов и желание. И аз лично, когато се почувствам по начина, по който ти казваш, и загубя по някакъв неоценен начин надежда, ми то по-скоро аз рядко се чувствам недооценен. По-скоро, когато съм положил много усилия, пък нещата не станат точно както съм си ги представил. По-скоро нещо такова не е свързано с това, че не са ми завъртяли песента някъде или нещо. Mm-hmm. Това ми по-скоро за някакво участие или някакъв концерт или нещо, където много съм се трудил, yeah. Не е минало точно както съм си представил, или нещо се объркал, или нещо ето такова. Или някой клип не се е получил както съм искал. Е такъв тип неща ме събарат и си казвам, о, не, аз това повече няма се занимавам, за какво го правя още, нали, само се ядосвам, няма смисъл и така. И после, като мине някакво време, нали, се оттърси от тия негативни емоции, осъзнавам, че ако аз не го правя това, не знам кой съм, аз това правя. В смисъл, това, което ме прави щастлив, първо ставам нещастен, защото не го правя, и второ вече не знам кой съм аз тогава, като не го правя това и не знам какво да правя по цял ден, нали, такъв съм. Да, ако не правя това, какво да правя? Да правиш това, което те кефи да правиш. Да, така че другите неща, нали, да, хубаво е, ако имаш гръб и могат да те завъртят на повече места, за да ти стигне хора, музиката до повече хора, но в крайна сметка аз поне стигнах до това заключение, че много по-важно е да го правиш това и да ти е кеф, нали, а пък то другото... така се получават нещата, да, всъщност. Да. Защото ако гониш нещо конкретно, примерно гледания или това да те завъртят някъде, обикновено не се получават нещата. Просто трябва да спреш да мислиш за тия работи, да ги изключиш като фактори и да си правиш това, което те кефи и да си постоянен в това, което правиш. Ето аз затова правя този подкаст. Не гоня някакви гледания, не го правя, защото
е модерно, защото то стана модерно да правиш подкасти. Не го правя за това. Просто... А модерно ли е? Ами аз ще те питам дали е модерно. Е, сега с маничко. Просто е това, което имаме сега в момента с тебе, да си проведем този разговор и да ни е готино в някаква такава непринудена, въпреки че имаме камери и осветление, но сравнително непринудена обстановка и да си кажем някакви яки работи. Мене това супер много ме зарежда и срещата с хора като теб, които идват в този подкаст, наистина всеки остава някаква следа у мен и мене това ми действа много положително. Да. Така че абсолютно, нали, не е важно да гледаш гледанията, лайковете, колко хора ти знаят песента и това, което правиш, колко хора го оценяват. Ами важно е да ти харесва и да ти оставят хубави спомени от тази работа, защото то си е работа, въпреки всичко. Да, прав си, съгласен съм. Тук вече карат създай не. Да. Еми, хубаво го каза, няма какво да добавя. Добре, модерно ли е? Ето, сега те питам. Кое? Ами, да си музикант. И да си, въобще се занимаваш с музика и с някакъв тип изкуство в България, модерно ли е според теб? И въобще, може би и по света, защото в последно време нещата много се променят покрай социалните мрежи и много всеки втори стана вече инфлуенсър и... Да, ти можеш да си музикален инфлуенсър. Примерно, да. Да, може, то нишата е важна, нали, смисъл... Всичко е въпрос на гледна точка, както се казва. Mm-hmm. А, модерно или не, важното е да двикаш да те кефи. Пък оттам нататък ще намери кой да го слуша и да го гледа. Дори и да е един човек, пак ще му упраждания. Да, между другото, някой път се е случило е така. Един човек да има, който по някакъв начин си му повлиял положително, това е супер задоволително. Вие ти изпрати 1 милион по банковата сметка. Какво повече ти трябва? Какво повече искаш? Аз ще вляза сега в ролята на музикален инфлуенсър и ще питам кое парче от твоите искаш да пуснем. Е така малко да послушаме. Добре, ми сега малко тематично. Навън има сняг, може да пуснем последното ми парче, което пуснах сега декември месец. Не спира да вали. Окей, да послушаме малко от него. След като послушахме, много ми се иска да те питам, защото ми стана супер интересно, че ти си израснал в Хисаря. Mm-hmm. До 8 годишна възраст. Да. Роден съм в Пловдив, израснал съм в Хисаря. Да. Какво е да живееш там? Защото си е по-маничко градче. Ме си помня отпред махалата, където си беше площадката. Там... Ето той е израснал в гетото, махалата, генгста. Не, беше много готино, между другото, и много хубави спомени. Малко градче, общо взето, не знам дали при теб е така, но аз имам спомени, че като малък съм обикалял едва ли не почти половината град на 5 годишна възраст без надзора на моите родители. А сега в днешно време това не мога да се представя как някой си остава 5 годишното дете да ходи из София, примерно. Това първо, че е голям град. Да, София е малко по-различно. Дори и тогава мисля, че е било по-различно. Да, но смисъл е така, от време на време нашите се покат на тераста да ме привикат нещо, но оттам нататък съм обикалял... Айде, ладе, даш фили с лютеница. Да, обикалял съм така, смисъл, просто може би са били различни времената, не знам. Да.
Много готино беше в Хисаря, да. В смисъл, имам много хубави спомени и така, хубаво детство си имах там. Нищо конкретно. Искам само да вметна, че по време на песента го питах някои други работи дали иска да говорим за тях и той каза, не, нямам какво да кажа, нищо конкретно. Затова не го попитах и той пак... Да. Марка. Окей. Ти свириш и на пиано, свириш и на китара обаче. Силно казано 4 акорда, 5 знам примерно. И мога да слагам капо, да места малко тоналностите. Това мога да правя китара. Mm-hmm. И там един basic стръм. Тан, та, тан, тан, та, тан, тан. Важи според мен е доста. Смисъл, ми за песни има, става някакви. Има хора, които са китаристи и свират по-малко от това. Могат по-малко рации от това. Така, да, че, в смисъл реално... за песни, реално за поп-музика е напълно достатъчно, нали, така да си дрънеш нещо. Но, значи да не те питам, кое ти е по-любимото от двете. Не, няма въобще база за сравнение. Аз пианото си го обичам много, нали, и си го предпочитам като инструмент и като, въобще като звук. Китарата също ми харесва, но е различно. Примерно, малко разнообразявам от време на време, като ми писне. И като мога да изсвира съответно въпросното парче на китара, мога да го издрънкам. Примерно, по някой път така си хващам и китарката и си ги дрънкам и на китара, нали? Но на пианото си ги правя по... така повече си влагам от душата, защото го умея, нали? Смисъл, mm-hmm. Докато китарата, акордите и оттам до там вече, оттам нататък не мога да се опара, но малко ми е сложно. Ма това е, защото не свиря много. Каза, че така, в извън ефирно време, каза, че можеш да ми разкажеш някакви интересни неща за работата ти с Миро. По принцип си работил и с някакви други артисти. Там видях Данчо Караджов, ако не се лъжа. То това беше пак покрай. Всичко е покрай Гласа на България. Работата ми с Миро, всъщност той беше ментор в Гласа на България. Така, да. И после след Гласа ходихме на негово турне. Мисля, правихме му там аз и още няколко човека. Мисля, че от подбора пак бяхме всички на Миро. Всъщност му правихме бек-вокали като изпълнители, нали, бек-вокалисти на турнето. И отделно това... Тоест ти си бил на национално турне с него? 4 града. Мисля, че бяха Варна, Бургас, Пловдив... и Русе, ако не се лъжа. И няма София. Не правихме концерт в София. А Пловдив. Варна, Бургас, Пловдив. Казах го Пловдив всъщност. И Русе, мисля, че това бяха, да, 4-те града. Беше много забавно. 4-5 дена беше. Много сме се смяли. Беше голям купон. Покрай Миро, той там ни уреди една работа на въпросните пак хора, които бяхме на турнето. В един пиано бар пяхме. Бродуей се казваше, но той реално общо взето отвори за 3 месеца, в които ние бяхме там и след това си фалира. Просто заради локацията, защото хората, нали, не го знаеха още. И така, в смисъл не се получиха нещата, но пък 3 месеца си изкарахме там и беше много забавно. Правихме такива тип кабаретни някакви шоа. Примерно песен, примерно вечер на Абба, на Майкъл Джексон, на съответно Thriller правихме с някакви маски на метала и такива неща. Точно тип някакво... От видеоклипа както там. Да, в смисъл кабаретно, нали. Mm-hmm. И беше много забавно в пиано бара. Турнето всъщност хронологично е след това. След пиано бара. Mm-hmm. Първо беше пиано бара, точно след финала на шоуто всъщност. Това беше място, където хората, нали, могат да дойдат да слушат финалистите от отбора на Миро, реално. Да. Това беше така... Нали, не цялостния замисъл, но като бонус. Mm-hmm. Отделно това там с Миро сме имали някакви такива пак по някакви партията сме ходили за. Това е много интересна личност. Буквално смисъл си е как би го описал, артист наистина в пълния смисъл на думата. Добре, ама нищо не ми каза как се запознахте пък с Елица, защото ние си говорихме за важното е да вървя, а тя там има някакъв пръз в видеото на песента. Да, и всъщност... как се запознахте с нея покрай Гласа? Ли се запознахте и как се развиха там някакви взаимоотношения? Ето това е въпрос, на който мога да кажа, да.
Не беше само този. Преди малко пак имаше един, на който каза да. Да, с Елица запознахме покрай Гласа на България и от тогава всъщност си, така си паснахме като характери и така през годините поддържахме връзка. Специално за Важното е да вървя, тя имаше много така готини идеи за видеото. Става въпрос за видеото, нали, много помогна. Там костюма, с който бях, тя го беше ушила всъщност. Той е едно такова много странно нещо. Така артистично изглежда много. Да, да. Нали, имах там някакви по лицето, някакви нарисувани неща. Общото тя се грижи за това, за облика ми в това видео. Мисля, че много готино се получи. Тя е така много артистична натура, нали, както като говорим за Елица. И въобще всичко прави. Тя свързано с изкуство, да, рисува, да прави всякакви такива малки бижута, тип гривнички и такива който неща. Който иска, може да види нейния подкаст. Да, шие, още ето всичко, каквото можеш да се сетиш. Нашия подкаст, да. С нея като гост. Тя да, и тя тогава ми измайстори нещата и всъщност така много помогна за целия облик на видеото. Това е начинът, по който аз изглеждах, нали? Да. Много, да, определено изглеждаш много интересно с тия висулки. Много е така екстравагантно визията. Да кажем. Да. Да те питам ли за този интересен друг персонаж? Не, първо ще те питам друго, защото пак това, виж, пропуснах. Кое? С Елица сте, така имате, казваш, нали, паснали сте си като характери. Mm-hmm. Е хубаво де, ама ти пееш с други хора, тя пее с други хора, а пък двамата нямате парче. Що така става? Еми... Не знам, между другото. Това е много интересен въпрос. Може би работата ни заедно, така пасваме си в това да си помагаме един на друг за нашите отделни проекти. Говорили сме си за общо парче, ама никога така не сме го седнали да го реализираме. Може би ще стигнем и до там в някакъв момент. Аз само държа да отбележа, че тук направих връзката сега в момента, пуснах мухата и чакаме резултат. Да. Да. Еми да. Да те питам ли за този интересен друг персонаж с едно странно име, с един странен псевдоним. Можеш ли се сетиш за кого говориш? Джейсън ли? Да. Да. Ами, значи с него, мисля, че понеже той паралелно, когато аз бях гласа, беше в X-Factor. Мисля, че тогава. Mm-hmm. Всъщност той беше в първия сезон пак на X-Factor. Те двете вървяха паралелно тогава. Да. Рафи спечели в X-Factor. Нали, всеки съответно е следял другото шоу, предполагам, от участниците, нали. Защото аз специално говоря за себе си, нали, гледах и X-Factor и Гласа на България си следях, въпреки че аз участвам, нали, следя си какво се случва. В смисъл, гледам как изглежда отстрани по-скоро, не следя какво се случва. Как, знам как първо е монтирано, защото да, не знаеш как ще излезе. Но така много се вълнувах да гледам и X-Factor. И всъщност, мисля, че на някакво събитие така се видяхме и ние знаем кои сме, нали, понеже сме се гледали. Uh-huh. И оттам сме почнахме да... Нали, се заговорихме, разменихме с някакви контакти и не съм сигурен кой инициира цялото нещо тогава, но в крайна сметка направихме някакво много шантаво парче, което идеята беше да е шантаво. Та е такова екстравагантно, както се казва. Но това принципно не беше много моето ампула, да кажа. Но пък си казах, хайде, какво пък толкова. И тогава за много неща така си казва, айде, какво пък толкова? Да опитаме тук, да опитаме там. Да. И така. Това е още заето с Джейсън. Иначе през годините така съм пак ми се обаждал за работа, тип, понеже аз, нали, казах, че се кефи да снимам. Това е сега да питам, защото той се занимава с видео. Също. Да, ами, понеже аз летя и дрон също и ме е викал да снимам някакви неща с дрон. От време на време ме вика за някакви видеа и проекти. И също така някакви музикални неща за него, някакви му изфира някакви пиана и такива, да, такива неща. И така, той обикновенно ме търси, нали, за някакви работки. Такъв тип. Аз просто съм наймен, така да кажем, изпълнител, видеограф, да. Чакам си поръчките. А кога и как се сблъска с това видео, защото по принцип не е супер характерно, нали?
да. Изпълнителя, да, нали, поп, т.е. музикант, изведнъж да се хвърли на видео неща. Ами всъщност то цялото нещо дойде от това, че исках да си снимам някакви видеоклипове без да плащам пари. Обаче не се замислих, че... На всеки така май. Да, че, защото, нали, съответно ти почваш, искаш да имаш... Има продукция, нали, мога музикант съм, пиша си музиката, обаче кръга не е затворен сега. Видеоклиповете бяха бая пара, трябваше да... Да. И все още, още повече сега в момента. Да. И си купих камера просто и реших, че мога да сам да се самоснимам по някакъв начин, което е абсурдно, нали? Защото първо кадъра ще е супер статичен, второ, ако съм абсолютно сам, сега вече, нали, има много яки камери с автофокус, но тогава специално Canon-а, който имах, нямаше кой знае какви автофокус заложби. Да. И така, смисъл, видях, че няма как да стане и вече имах камерата. И така бях се запалил. Запалих се да си снимам някакви снимки, неща, интересувах се за видео, нали, как да ти стане по-добро, какви обективи да си купиш. И така се запалих по цялото нещо. И след това снимах... Какво съм снимал? Снимах някакви неща, обаче не мога да се сети кое е било първото нещо. Нещо конкретно. Не, лица съм снимал. Лица съм снимал... Да. Кое от нейните видеа? Далас беше първото, което по-така, да. Нали? В смисъл, тогава бях като оператор. Тя си режисираше тогава. Хората могат да го гледат, да, в YouTube. И също... Alice Blues Goes Wild. Нещо такова се казваше. Това последното парче. Това парче ли си замесен? Това съм го снимал аз, да. Аха, окей. Okay. Да. И съм снимал на въпросния рапър Васко. Мхм. Това е въпросното видео. Ангели и демони съм го снимал аз. Въпреки, че участвам. Не, моята част не е. Останалата част съм направил аз. Също така съм снимал на Нелина Георгиева две видеа. Последните две съм ги правил аз. Не съм сигурен точно имената на песните. На Теодора Цончева съм правил също. Тя ми е много близка приятелка. И значи паралелно с създаването на твоите песни работеш и по чуждите за видеята им. Да, аз много се кефя. Смисъл наистина монтажа, ефектите, това как да го снимаш после световете, да ги направиш филмови. Да. Много ме кефи самия процес и крайния резултат особено, като изглежда някакво такова синематографично. Синематик исках... Да. Трябваше да кажа, но исках на български да го изкажа все пак. И това ми харесва, нали, да изглежда такова филмово. Това ме кефи като картинка. И съм мисля, като че имам... Като знаеш, приемам, че се снимал някъде на къра, деца вика, и после си слагаш корекциите и всичкото, и знаеш, все едно не е това място просто. Не, мястото е много важно сега за крайния резултат, затова... Да, но ти снимаш от определен ъгъл, и, нали, обаче си там и вижда всичко останало. Да, как, да, нищо да. Не е това, което, нали. Снимаш един ъгъл и всичко там изглежда окей, после като му сложиш, нали, корекциите, изглежда някакво супер вау, а като си спомниш после къде си снимаш такъв. То всичко е така. Като отвориш Инстаграм или ТикТок, там пак виждаш само едната страна на нещата. Да. В смисъл, не виждаш. Понеже много всички са виждали тия сторите за примерно Бали и някаките такива места, които изглеждат страхотно. И всъщност хора, които са ходили там, ми казват, че е голяма цигания. Принципно за всичко, че много нехигиенично. И всичко на това, което виждаш, е, нали, някакво само едната страна на монетата. Всички ти видеа и скажеш, искам да съм там, нали? Но да. Си има и минусите, деца вика. Добре, представят ли тогава, като тръгнахме на тази тема да говорим, представят ли социалните мрежи едно изкривено щастие? Да, това и... мисля, че се е известно на всички. Да. Мисля, всеки изглежда перфектен, супер щастлив и ти... те потиква да се чувстваш по някакъв начин, все едно ти не живееш пълноценно или нещо такова. Все едно не си достатъчно щастлив. Все едно искаш да правиш това, което и другите правят и се стремиш към това нещо, а то също се е фейк. Фалшиво. Да. Хората специално си наемат Airbnb-та и ги представят за свои домове и така, за сторитата. Да, включително имаше по едно време хора, които си фейкваха пътувания, за да изглеждат, че, нали, са на, че обикалят света и правят някакви неща и
Да. И лошото е, че пък потребителите, нали, това го правят разни хора, които са малко тип инфлуенсъри, да. А пък потребителите на тия платформи, макар и вече потребителите може би да са по-малко от инфлуенсърите, се влияят от това и си мислят, че това е истина. А пък и тогава се замислих колко лесно е всъщност да изложиш някой в един грин скрин взимаш, хубаво осветление. Да, и аз съм тук, аз съм там и, нали, много скандални неща се случват в мрежите. Не, в смисъл, много хората се влияят много от хорското мнение, факт е. В смисъл... Винаги е било така. Да. Аз не казвам, че не го правя и аз. Въпросът е, че това е важно да го осъзнаваш и да се опитваш да бягаш от това нещо. Да, да го избягаш, да не... точно, да. Всички сме несъвършени, трябва да... То даже това, ако мога така да добавя, че всъщност несъвършенството прави нещата да изглеждат съвършени, защото включително и пълната симетрия би направила всеки един от нас да изглежда като, с извинение, някакъв пълен изверг. Да, и така нататък. Аз съм го чувал за симетрията, специално за чертите на лицето. Да, да. Че не изглеждаш естествено. Mm-hmm. Да завършим с едно твое изпълнение, даже ако нямаш против и ако аз съм достатъчно кадърен да се включа, бих се включил и аз. Моето любимо твое парче е важното е да вървя и не е, защото сме се разбрали предварително да го изпълниш. Не, наистина ми е най-любимото твое парче. Най ми харесва някакси още в началото, като започне с тия синчета, които играят там мелодиката в началото. Да, това е гласа ми всъщност. Така ли? Да. Това са Vocal Chops. Да. Яко. И свирени после. Да. Много яко, да. Много ме грабва още от този момент и не ме пуска до края. Супер яко е и видеото, нали, което, за което говорихме, също много хубаво се е получило и цялостния пакет продукт ми е така, много ме докосва, много ми харесва, така че се радвам да го изпълним, ако искаш. Супер, айде! Времето бързо минава ден след ден. Безпомен за вчера започва всеки ден. Има ли смисъл, няма ли смисъл, дотърси ли смисъл? Мисли объркани във времето сбъркани с подсъзнанието ми. Където и да бъда, каквото и да правя, безсъл не виждам смисъла. Един път се живее на този свят и важно е да знаеш, че всичко започва от тук, където слънце грее и продължава натам да търси своя път. Да достигнеш върха понякога е трудно. Важното е да не спра, важното е да вървя. Вчера започва всеки ден. Има ли смисъл, няма ли смисъл, да търси ли смисъл? Важното е да вървя. Гости ми беше Тодор Гаджалов. Гледайте и следващите епизоди на Модерно ли е и се абонирайте в YouTube, последвайте ни в Spotify и където ни намерите още там Instagram, Facebook и така нататък. Чао, чао!